Така, сега забележете. Така. Това са мравки. Това е път на мравки. Както виждате, всяка мравчица си носи по нещо за къщичката. Така, след малко ще видите за какво говоря. Така, ето ги. Така. Между другото почва да вали леко. И тия мравчици, това им е пътя, отиват натам. Момент сега. Ето го пак тук. Това е под една малка хвойна. Разминават се. Ето го пак пътя. Така и сега ще ви покажа къде отиват тия мравчици. Така. Ето го мравунялото. И погледнете сега колко е огромно. Ето. Това е мравуняло на мравки. Огромно, огромно мравуняло. Ето сега. С стотици, а може 1000 дупки да има. Сега направи ми впечатление, че мравунялото е много голямо. Значи в момента телефона ми е на нивото на гърдите. Ето го, мравунялото. Значи такова мравуняло не съм виждал от сигурно 20 години. Това е второто, което виждам толкова голямо. Значи сигурно около 1,50 м е мравунялото. Много е голямо. Затова ме впечатли размерите на мравунялото и го снимам. Ето това е дърво, едно дръвче. С едни червени плодове, не знам как се казва това нещо. Има някакъв сок вътре. А, не, това е такова, бе. Добре, ама що са му такива цветовете? Добре, да приемем, че не знам какво е, приличаме на едно нещо друго, ама не е такова. Каквото аз си мисля, нещо друго. Обаче мравунялото е забележително. Ето. Може би 1,50 в диаметър. Сигурно 1,50 в диаметър също. Огромно е. Ето, пак мравките. Навсякъде щъкат мравки. Така, това, уважаеми зрители, за сега. Като видя нещо интересно друго, пак ще ви снимам. Хубав ден на всички. Чао!